Обществото възлага много надежди на нас. И ние сме длъжни да ги оправдаем, доколкото зависи това от нас. Нашата служба е тежка. Нашата служба наистина е неблагодарна. От мене искам да ви кажа само едно. Работете честно, работете достойно, работете така, че да не се срамувате от колегите си и от хората по улицата и от семействата си. Искам да ви кажа следното. Всякъде, където отидеме, казвам на всички колеги, това, което сме правили ние в нашия предишен опит. Бъдете навън. Имайте проактивност. Излизайте вие навън. Не чакайте хората да идват при вас. Говорете вие с тях. Вие бъдете активната страна. Дишайте във врата на лошите. По този начин ще ги изнервите и те допускат грешки. А ние сме длъжни да се възползваме от тези грешки. И ние трябва да се възползваме от тези грешки. Защото те работят против държавата. Те работят против закона, те работят против всички нас. Те работят и против децата ни. Затова трябва да имаме този проактивен подход. Не да реагираме, не да чакаме. Ние да сме хората, които излизаме. Ние да сме хората, които търсиме. Ние да бъдем хората, които искаме. Навън. Не по канцеларите, не зад бюрата. Навън. Работете смело, работете по закон. Благодаря ви.